Добър вечер. Не се е стопил още старият сняг и ето, че тази нощ в Северна България, а утре през деня и в източните райони отново ще превали. Валежите обаче ще бъдат слаби. За сметка на това, вятърът ще е умерен до силен. С него ще прониква студен въздух и температурите в сравнение с днес ще се понижат. Но всичко това ще продължи само до вечерта. Тогава валежите ще спрат, вятърът ще отслабне, а облачността ще започне да се разкъсва. И в планините утре ще превали сняг, ще е мъгливо и доста ветровито. Вятърът ще е силен, особено по високите места. Ще застудее и температурите почти навсякъде ще са отрицателни. Лавинната опасност остава голяма. Днес над Балканите беше слънчево, но от север-северозапад започна ново увеличение на облачността. Тази нощ то ще достигне и нашата страна. Утре на полуострова ще се задържи все още сравнително студено, в източната част ветровито и с значителна облачност. Над по-голямата част от Средна Европа днес също имаше значителна облачност. Утре там от запад ще започне пренос на по-топъл въздух. Ще остане облачно, но без съществени валежи утре. Над Южна Европа ще е слънчево, а вятърът в повечето места слаб. Студено ще се задържи на Скандинавския полуостров и в по-голямата част от Източна Европа, където на места ще продължи да превалява сняг. У нас в четвъртък се очаква слънчево време. В източните и планинските райони ще се заоблачи, но няма да вали. В петък и събота, освен на повече слънце, ще се радваме и на по-топло време. В събота температурите ще се качат между 13 и 18 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!